22. октомври 2017, господа волите. Слушайте какво жубърка. Поточете чешмичето. Ще има вода. Има живот. Чешме. Много хубаво направено. Това е националния парк Пелистър. В планина. Пелистър в есен. Ето кампери. Чуят тук. За цървени стени, Ергов Камен, 1744 метри надморска висина. Копанки, 1610 метри надморска висина. Бавен. Значи, от тук лево сега ќе одиме за Копанки, па Ергов Камен, па црвени стени. Неиспани снопи. Бавен. Стреснично, Копанки, 40 минути. Значи ова е местото на Стрешница. Бавен. И скаличките, убаво обележено. А нагоре се води према широко. Мајна. И може преко. Ой, ще тој дол да се слези. От тук хотел Молика горе да се замени. Тищата. Бавим. Значи тръгаме на Стрешница. Се гледаме.